имената на този. На имената на осиновителя. Я виж, дигна работа ли има, какво прави? Ади звъни да даде тук имената и адреса. Ако може да ги намериш, дай ги. Ивайло, чакай. Значи молби за осиновяване е като пълна от трети лице. Ама управителя дава кучета. А то сега няма управител. Управителя ги изписва. По закон управителя изписва животното. Ало? Но няма такива. Абе, молите се, излезте от тук, бе! Излезте от тук, бе! Излезте, бе! Молите се, излезте, цялата работа объркахте. Какво ще пипна? Какво ще пипна? Защото аз ще направя въпрос до Министерството, да не отида там. Оставете ме да си работи, бе! Излезте на домашната, за какво ще дошъл тук на главата ми? Ма за какво ще дошъл на... Аз идвам ли на вашите глави? Имам работа сега. Ти в момента извършваш Какво нарушение? Аз да си пуснала молбата. Вкарваш доктор Мура в нарушение. Излезте вънка. Ти откъде гониш? Цяла сутрин започвам в общината и излезте вънка. Ало? Изписването на животни само управител може. Да. Нека от тук да ми дърпори като шеф на... Зато си изванен от Жени Попова от Русия. Той дава разрешение. Ало? Ало? Няма управител. Ще получа и пар тук, бе. Няма. Да, я. Чакай. Чакай. Излезна вънка. Нека да пише нарушение, аз не пише нарушение. Моля, че се ти пречиш, бе. Добре, бе, дума. Що викаш сега, ми кажи? Моля ти се. Йордан. Някой обиди ли са? Що викате така? Чакай, някой ден да ме... Ама в момента, аз нещо правя. Ама защо искате да говорим в момента? Аз идвам в кучката да разговаряш с него. Да, какво говориш? Защо съм ти казал повече? Много лошо ви чувам. Кажете вашите имена, 3 имена. Да. Как се подава? Не му знаете, бе. Идвам да спаси животно, махайте се навънка. Махайте се навънка! Възпрепятствате, зато и животните измират тук. И Дарина, оня път, добре е кучето. Добре е, всичко е добре работа. И аз викам на Росен, идвай. Добре, кажете... Че парите бачварва плати сумата и пари. И сега не може да се определя. Какво се карате, бе, хора? Разбрахме се да не се карате. Ма защо влиза тук да говоря с нея? Добре, какво стана? Сега аз можа да кой защо кръщи ви? Обясните ми какво стана, бе. Можете да излезете да стане.